понякога започвам видеята с това, ще е малко по-различно от други, но този път наистина е така, защото ще направим едно интервю с много интересен, много важен и супер успешен човек, автомобилен човек в автомобилния спорт, един от най-бързите българи, може да се каже, Никола Цолов, който има страхотни успехи на международната сцена и е нашата надежда българска за Формула 1. Надявам се. Здрасти, много ми е приятно. Здравей, как си? Много добре и се радваме и ти благодарим за времето, което ни отделяш, защото според нас е важно хората да все повече да те познават и нещата, които правиш, защото знам, че влагаш много усилия в моторния спорт. Да, така е. Всъщност започваш от картинг, да. Както много от пилотите, 2016 година. 2016, да. И всъщност това място, което се намираме в момента, е едно от местата, които почваш да карат. Да, всъщност от тук почнах всичко, понеже имаше обява за Академия за млади пилоти, на която баща ми реши да ме запише. Като ме записа, направихме няколко сесии тук, като учихме линия, спиране и така нататък. След това отидохме на професионални картове, където избираха от всичките тези деца, които бяхме. Първите 14 физически реакции, каране и така, всичко тестваха да видят кой е най-добрия. И първите 14 успяхме да направим шампионата професионално и аз го спечелих и така почна всичко горе-долу. Тоест два шампионата печелиш? Да, 2016 и 2017 и след това спряхме да караме в България. Ти тогава си на колко години? 2017 на 10. Искам да ви запозная с сайта на нашите партньори, хората, които ни подкрепят, а именно mac.bg. Това е онлайн магазин за продажба на авточасти. Навигацията в него е изключително лесна. Асортиментът е много голям. Акумулатори, масла, течности, катализатори също така има. mac.bg. Влезте и разгледайте и се запознайте с сериозната гама на този онлайн магазин. Със сигурност ще намерите нещо за вас. След това отиваш в Испания? В Италия. В Италия? Защото там почна всичко. Като там е най-високото ниво. Световни и европейски шампионати там се провеждат най-вече. И затова там отидохме на високо ниво да караме и да видим как ще се развият нещата, понеже в България вече нямаше много конкуренция. И след това вече отиваш в Испания и там е много интересен случай. Може би някои от нашите зрители, от твоите фенове и хора в България въобще знаят, че Фернандо Алонсо е ключов човек за развитието ти от една степен нататък, защото преди това всъщност ти се развиваш. Да, за смисъл той много ми помага. Той ми е менеджер, така че той решава къде ще карам всяка година, в кой отбор, какво правя днес, какво правя утре и всичките тези неща той ги менажира. Добре, а как стана срещата с него? Защото доколкото знам, сте били на една писта, но благодарение пак на твоя инициативност се е случило цялото нещо. Да, всъщност беше на неговата писта, понеже ме бяха поканили от отбора да се запознаем, да направя тестов ден с тях. Понеже беше това време през годината, къде трябва да избереш за кой отбор ще кажеш до година. Беше 26 декември, си спомням, отидохме на писта един ден по-рано да се запознаем с отбора. И той съвсем случайно беше там. И караше, и това беше единствения ден, който е там. И отбора ме питаха дали искам, нали, да карам няколко сесии от края на деня. И аз, разбира се, че искам да карам. Карах с него, той ми показа записата му и така беше първият път, който го видях и горе-долу се опознахме. Но най-вече се запознахме 2021 в края на годината пак, където той ми покани на 24-часово на Дубай да караме заедно в един отбор с, нали, с такива картове. И да, нали, много се опознаваш с някой човек, когато сте съотборници и карате заедно, така че и си помагате. Защото интересно е как е решил, видял е всъщност потенциал в тебе и точно на теб да помогне и да те развие като нататък, като талан. Понеже се справих най-добре от картинг отбора през цялата 2021 година, това ми беше като подарък за мен. И, нали, като се опознахме, тогава той реши да ме подкрепи в кариерата ми. Интересно е, в Формула 4 ти там си отишъл директно от картинг средата. Очевидно има разлики между машините. Едното е много по-малко, няма аеродинамика, другото е сингъл ситър, както се казва. Как направи адаптацията? Трудно ли ти беше?
Да, вече от картинга към формулата всичко е различно и все едно почваш отново от начало. Така че всичкото, начина на спиране, начина на каране на колата и как я усещаш е напълно различно. Примерно в картинга като завиеш, усещаш всяко малко движение, понеже той се огъва, усещаш всичко парзането и така нататък, докато в формулата вече нямаш такова усещане, понеже колата е по-тежка и така нататък. Така че ми беше трудно да свикна в началото, обаче след 2-3 дни вече имах усещане и можех да стигна до лимита. Да. Гледах различни интервюта с теб и от всяко едно личи, че ти си много целеустремен в това нещо, което правиш, което всъщност е важно, за да постигнеш целта си. Интересно ми е, когато започна да караш сингъл-сийтъри, в кой момент си каза, аз май съм по-добър от другите и мога да ги бия. Принципно винаги трябва да имаш тази мисъл, когато отидеш на състезание или в шампионат, но най-вече го усетих след първия кръг, когато знаех, че имам скоростта да спечеля и да покажа на всички останали, че наистина заслужавам да спечеля шампионата и работата извън пистата е най-важното нещо. Това също е много любопитна тема. Разговарял съм и с други спортисти, успели, например, Ивет Лалова, тогава питах, имаш ли ден, в който не правиш нищо и тя каза, нищо за спорта става, просто тя каза неделята, нали, че си почива. При тебе как протича нещата? Имаш ли 1-2 месеца плажове, забавление с приятели или гледаш не, по-скоро? Не, въобще, да... смисъл, то дори нямаш и толкова дълга почивка като цяло, но не, винаги се стремиш да не почиваш въобще. Примерно на Коледа трябва да се събудиш на Нова година в 10 часа сутринта да излезеш да тичаш и така нататък, защото всичкото това време, където съперниците си почиват, ти работиш през това време и ти като го правиш всяка година, всеки ден, така нататък, по едно време те вече са 2-3 години назад и няма как да те настигнат въобще. Затова е най-важната част е работата извън пистата и професионализма, в който влагаш в спорта, който правиш. А тази работа извън пистата, тя е част е физическа подготовка, част е тренировки на писта, анализ на данни? Да, всичко се включва заедно като пакет работа извън пистата. Физическата подготовка е много важна. После менталната ти подготовка на симулатора също така. Всичките резултати и това, което гледаш от предишните години, примерно гледаш състезанието какво е станало, понеже много пилоти, които са, нали, за първа година, не знаеш какво да очакваш и точно това е липсвата на опит, понеже не знаеш какво се случи в миналата година или по-миналата, или още по-миналата година. Затова всичките тия неща трябва да ги гледаш, видеа, характеристики, да питаш инженера ти, който примерно вече има 5 години в този шампионат и знае какво се случи всяка година, на всяко състезание, на всяка обиколка. И те винаги се записват. Така че всичките тия неща трябва да влизаш много в детайли в тях и вече отиваш на състезанието с все едно вече имаш опит. Да. А когато преминаваш от картинга към сингъл-ситерите, ти тогава също отиваш при хора, които имат повече опит от теб. Сега случай е същия между Формула 4 и Формула 3. Отново отиваш при хора, съотборниците са ти по-големи. Как ти влияе това? В смисъл, мотивира ли те? Можеш ли да черпиш от тях опит или... Ами, разбира се, че ме мотивира и можеш да откраднеш много неща от опитни пилоти, особено с отборниците ми, които са на 21 и 23 години, втора и трета година вече във Формула 3. Така че имат много опит и всяко малко нещо, което мога да открадна от тях, е много важно. И като си съотборник с някой, можеш да видиш всичките данни от него и от тестовете може да му гледаш видеото как кара и къде може да подобриш. Честно ти призная, малко преди интервюто започнах да се запознавам с типа автомобили, които са в двата, в 4 и в 3. Едните са турбинирани, малък двигател, 1.4 относително, които си карал преди това, другото е атмосферен двигател, едната е по-тежка, другата по-лека. Голяма ли е разликата между двата класа и как я се отнасяш между картинг и сингл-ситър? Очевидно, там е по-голяма, но има ли адаптацията ти между Формула 4 и Формула 3? Ами, това е най-голямата стъпка, която ще ми е в кариерата, Формула 4 и Формула 3, понеже вече всичко е много по-различно и много по-професионално. От гледна точка на време в обиколката е около 15 секунди. 15 секунди? Да, по принцип на повечето писти и на писти като спа, примерно, е 20 секунди. Това е същата разлика от Формула 3 до Формула 1.
Така че тази стъпка така ли иначе не може да се прави, затова до момента ще ми е най-голямата стъпка и затова повечето хора правят... То всъщност пропускам една стъпка и повечето хора правят това между двете, между Формула 4 и Формула 3, коя което е тази стъпка? Формула Original се казва шампионата, Фрека. И то е между двете горе-долу, по-близко до Формула 4 всъщност. Но да, и вече нямаш много време на писта, има супер много писти, които са нови за теб. Писти като Монако, които няма как да си карал преди, Австралия, Бахрейн, нали, всичките тези не е лесно, понеже имаш само 40 минути преди квалификацията да караш на тях и правиш 3 обиколки от тия 40 минути. А имаш ли, сигурно имаш любимо трасе някакво? И да, до сега ми е СПА, така че ще видим в края на тази година дали нещо друго ще ми хареса. Което е, тя е по-бърза писта. Да. Каза Монако, това е градска писта, така да се каже. Градско трасе, има нещо по-специално за нея, как ще се подготвиш на симулатор, очевидно ще я караш? Винаги на симулатор караме по принцип, но няма да е по-различна подготовката от на другите писти, но точно за тези неща благодарност имам Фернандо, който нали, може да ми помогне много, понеже той има 20 години на тази писта, така че знае всичките неща. Примерно тук има тази бабунка, така че трябва да спреш на нея или преди нея или след нея. Всичките тия малки неща и референции. Които не можеш да ги прочетеш. Да, защото има толкова много неща, понеже е в града. Така че имаш този блок, тази табела, това, имаш всичките тия неща, които може да сравняваш горе-долу, къде да завиеш, къде да спреш, къде да под... Така нататък. Да, това е изумително. Може би много хора не знаят всъщност тези стъпки, които ти ги каза от картинг, Формула 4, Формула 3, как точно се случват при тебе. От Формула 4, Формула 3 стана шампион, но как точно става? Каква е механиката? Не отиваш ти просто да кажеш, здравейте, аз съм шампион, вземете ме тук. Много по-различно е. Принципно за това винаги имаш менеджер, който ти помага в кариерата, който има всички тези контакти с отбори и така нататък. И менеджерът ти организира тези неща, говори с отбора и представя пилота и казва, нали, това е направо, това, това, това. Според мен може да е добре за следващия сезон да го вземете, понеже ще се борите за титлата или топ 5 или така нататък. Отбора искат да се запознаят с теб, да видят защо нали, трябва да те вземат и правят примерно един ден на симулатора с теб или с мен също успя да направя 3 дни тестове с тях в края на годината с Формула 3 и нали, отбора много ме харесаха и така решиха да ме вземат всъщност, понеже знаят, че имам потенциал за до година. Какво очакваш от идната година, от идния сезон? Отиваш на гласата за победа? Да, обаче нямам никакви очаквания, ако трябва да съм честен, понеже не знам горе-долу къде съм в момента. Ще видим на първото състезание и после как върви от там нататък, но се надявам вече да се боря за точки от първия кръг. Имаш ли, със сигурност имаш кумири, хора, които искаш да подражаваш на тях от Формула 1? Може ли да ми кажеш имена от сегашните състезатели и от близкото минало, защо не? Винаги Фернандо е най-добрият за мен, но ако броим тия хора, които се борят за титлата, като Люклер, нали, Верстапен, Хамилтън, мисля, че за момента Верстапен ми харесва. Понеже е агресивен, млад и има много потенциал за бъдещето. И отпреди бих казал Айртон Сена. Сена е легенда. Със сигурност много пъти си го казвам, гледаш към Формула 1, това ти е, както казват на английски, the ultimate goal, т.е. целта. Мечтата ми е да стана първи български пилот във Формула 1. И според нас имаш големи шансове. Имаш ли любим отбор, който би искал да караш? Макар че те през годините се сменят нещата, но имаш ли си така и предпочитано място, където искаш да караш? Ами принципно Alpine ме подкрепят в момента, така че бих карал за тях. И гледна точка на въпрос, винаги е отбора, който печели. В смисъл, ако тази година е Red Bull, другата година е Ferrari или после Mercedes и нали, за отбора, който печели винаги. Много добре казано. Много ти благодаря за времето, което отдели. Стискаме палци, ще те гледаме, пожелаваме ти страхотно представяне през този сезон и ще те подкрепяме и се надяваме още повече хора да разберат и да
да следят нещата, които правиш. Така че надяваме се българския лъв, както е прякора ти, да, да го видим в близко бъдеще и на кръг от Формула 1. Благодаря много. mac.bg. Това е онлайн магазин за продажба на авточасти. Навигацията в него е изключително лесна. Асортиментът е много голям. Акумулатори, масла, течности, катализатори също така има. mac.bg. Влезте и разгледайте и се запознайте с сериозната гама на този онлайн магазин. Със сигурност ще намерите нещо за вас.